Господи Исусе, събрали сме в Твоето свято име и вярваме, че Ти си тук посред нас. Прости ни, че закъсняхме. Молиме Те Ти да ръководиш това събрание с Твоя дух. Молиме Те да ни простиш всичко, каквото съгрешихме с думи и мисли и дела през изминалата седмица, през тази седмица. И помогни ни да се доближим по-близко до Тебе. Опази ни от различните ереси, които се раздухват от лъжепророка по църквите, духа на лъжепророка по църквите, за да бъдем в чистото и пълно Христово Евангелие. Моля Те да благословиш всички наши брата и сестри от всички християнски вероисповедания, православни, католически, инославни християни, които вярват, че Ти си умрял и си възкръснал за тяхното спасение и за тяхното оправдание. Молиме Те да ръководиш това събрание, души святи. Слава да бъде на името Ти. Амин. Ами да пеем. Хвалете Царя, да се изправим и да пеем. Oh, yeah.
Христе, само ти си света, но знам сега добре, че ти со мене си сега. Спаси Нека радваме се, братя! Нека радваме се, братя, да отхвърлим всеки страх. Нас Христос прие в обятия и закриля ни от грях. Братя, радвайте се, Бога, за светите му дела и сърдечно без тревога възхвалявайте Христа. И сърдечно без тревога възхвалявайте Христа. Някъде смърти някъде ужасно нас страшаха всеки час. Но Христос дойде и властно от смърта избави нас. Някъде ни възкрити верни, са беседни е приготвил в небеса. Той са кровища беседни е приготвил в небеса. Никът слепи враг греховен лутахме се по света. Небесен, лъж духовен, нашите души огря. Ако скърби изкушения, Бог допусне тук за нас. С вяра силна си съмнения, ще надбием ни тогас. С вяра силна си съмнения, ще надбием ни тогас. Свет беди изпитание, тайно в нашите сърца. Нека стихо упование за облегнем на Отца. С тази радост съвършена сам Христос ни изпълни. Нищо цялата вселена не я няма да смени. Нищо в цялата вселена не я няма да смени.
тази радост съвършена сам Христос ни изпълни. Нищо в цялата вселена нея няма да смени. Ако има някой, който не е бил изпълнен с тази радост на докосването на Божия дух до него, на прощаването на греховете му, трябва да се моли, да вкуси и да види, че Господ е благ. И ние сме вкусили, и тия, които са написали тази песен, са вкусили, че Господ е благ и че ги изпълнил с радост. И ние трябва да се изпълваме с радост, каквото и да става около нас. Знаеме какво правиха апостолите, когато беха в затвора, когато ги гонеха, когато ги биеха, и че се удостояват да бъдат унижавани заради нашия Господ Исус Христос. Нека да изпееме още една радост. Радост, радост не престана. 4:8-7. Радост, радост не премята, Бог изпрати чрез Христа. Плач небесен в сърцата, що не гасне никога. Радост, радост не престана, не сме радостни всегда. Тази светлина блаженна не угасна никога. Бог нас води за ръката, развите истите борби. Той укрепва ни душата, слуша нашите молби. Радост, радост не престана, нек сме радостни всегда. Тази светлина блажена не угаса никога. Все напред, само тъй ще устоиме ни до край в този свят. Радост, радост не престана, не сме радостни всегда. Тази светлина грешниците Бог прощава и блаженство им дари. Чудна радост той ни дава, Он вежда в нас пламти. А брат Явор и сестра Радка, тук ли си? Ще дойдат, няма. Еми, като дойдат, ще говорим, за да разберем, ако тази зала, която брат Патриков му я предлагат по-малка, ще видим колко ще почнем да събираме, там няма да се налага, защото ако дойдем и тук в среда, първо трябва да се наредят столовете. Столовете са по край стената и ние трябва да си наредим, и като си тръгваме, също ще трябва да ги наредим и по край стената. Но пък трябва и да направим нещо, да вземем един стол, да го следим, да направим нещо и ние, нали? Добре.
Сега ще прочетем от Словото и да видим тук какви нужди има. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва пред Бога за изцеление на стомашно-чревния тракт от лечението, което назначи личният ми лекар, не се повлиях. Благодаря ви, сестра Верка. Сестра Верка има проблеми с стомаха и червата. Лекарът е назначил някакво лечение, но Господ да даде пълно изцеление. Аз самият съм страдал от такова заболяване и един ден, като бех в Православната църква в Долно Камарци, стоях там до колоната, нямаше никой. Дойде една жена, баба Мария, сестра Мария, отиде при олтара, коленичи, дигаше си ръцете, плачеше, молеше си, дигаше си ръцете. И в момента аз бех в пост и чувствах страхотни такива болки в коремната област, като че ли огър излизаше тук от гърлото ми, явно много силен гастрит. И аз само си помислих: Господи, не знам кой ще бъде в Твоето небесно царство. Не знам и аз дали ще бъде там. Но за тая жена съм абсолютно сигурен, че ще бъде в небето при Тебе. Тя е най-бедната села в селото. Нейната дъщеря е хромо родена, ръцете и краката й са така извити. И те са в страшна сиромашия. И в цялото село тая жена е дошла и е коленичила на вратата пред олтара и плаче и вика: милост Господи. И тя единствена се причисти. Абсолютно съм сигурен, че тя ще бъде в небето. И когато казах това, една длан усетих, голема длан да се сложи на главата ми, усеща пръстен. И тя вина така надолу, направи един кръг из областта на стомаха, на коремната област и каза така: хоп! И от тогава край с коремно, какъв беше там този трак. Край с болести. От тогава. И сега някой вина: това не е възможно в Православната църква, да там не стават и царени. Кой ти каза, че не стават? Ето аз съм свидетел, че аз съм и царен в Православната църква. Е така говорят на Ислеме. И така че, сестро, вярвай за Бога, вярвай на Божието Слово. И като вярваш искрено на Божието Слово, то ще подейства. Ето аз повярвах, че тя много прилича на бедния Лазар, сиромах Лазар, бедния Лазар, и за каещия се Митър. Помислих се и го казах: Господи, много прилича тая жена, на каещия се Митър и на бедния Лазар го кия. Тя е най-бедната, па и тя се кае. И явно Господ ни слуша какво мислиме вътре в църквата. Като стоим, Господ ни слуша. И затова ще ви кажа сега един сън тази нощ. Сънувах, че влизам в една зала, като тая. Там лежат двама мъже, един е майор Николов и сигурно неговият началник, лежат, може би са болни. Трябва и за тях да се молим, за тия агенти на държавна, служители на държавна сигурност, да се молим, да повярват и да се спасат и да се изцелят. До стената, Весела тук ли? До стената стоеше изправена Весела с лице към небето, към стената. Когато бех малък, като ученик, ни изправяха до стената, ако някой нещо прави пакост по време на част, учителя казва: до стената. Отиваш до стената и заставаш срещу стената и стоиш там. Право.
докато учителят ти казва седни си. Това е наказание. Нека да ви чуе, предстои някое наказание, не знам какво върши и с какво се занимава. Но дава ми се в съня знание, че на нашето събрание ще дойде една жена, съдийка. И тая жена ще ни следи как проповядваме, как се държиме, нарушаваме ли законите на страната, говориме ли против правителството и против управниците, тая жена ще ни следи. И нея, тая жена весела я познава. След малко аз излезнах от залата и в коридора виждам брат Панталей. И тръгнах да излизам, но той каза: абе, къде тръгваш, бе? Тя пристигна. И аз се върнах. И като се върнах, тя вика: дойде. Виждам една красива жена, облечена в много такива хубави, красиви дрехи. Красиви дрехи. Лежи по корем, главата е до краката на весело. Много красива жена. Аз отидах при нея и казвам, питаме, познаваме ли се? Тя казва: не. А искате ли да се запознаеме? Не. А знаете ли, че ние заедно ще служиме? Тя казва: не. Защото аз съм със специално служение. Аз съм със специална задача при вас. Разбирате ли, че при нас това може да е иносказател? Това може да е един ангел, може да е един дявол, който е при нас и той е дошъл със специална задача. Дали ние ще нарушиме законите на страната? Дали ние ще се опълчиме срещу властите, срещу президента, срещу министър-председателя или ще се занимаваме с празни работи, или ще се стараеме да прославяме себе си и да се изтъкваме колко сме праведни, колко сме святи, или ще проповядваме и ще говориме точно по чистото и пълно Христово Евангелие. Но интересно е, че майор Николов, който лежеше болен, предполагам, и другия, тия двама души са от Държавна сигурност, се заговори нещо с нея, но не разбрах какво и каза, но аз разбрах в съня, че те се познават и че тя е техен човек. Между нас ще има човек от Държавна сигурност, който ще ни следи, който ще ни наблюдава, който ще наблюдава и ако те имат тук техни хора, как те пък се държат и как те пречат на благовестието. Сега, понеже някои попитаха къде го пише, брат Христо попита къде го пише, нали, за това, че в... съжалявам, че... А, Димчо дойде ли тук отзад? Той е намерил на неговия телефон, е намерил постановлението на Съветския съюз до 1954 година в Съветския съюз е било разрешено кръщаването на младежи. В 1954 година излиза решение на Централния комитет да се забрани кръщаването на младежи. Три години по-късно излиза и такова решение на Централния комитет на Българската комунистическа партия да не се кръщават деца и да не се кръщават младежи. Но тук и да не се венчават младежи. И вие знаете от тая втората книга на Отклонението, за това постановление записано е, има го, може да го намерите в интернет.
Но некои братя от Дупница, като прочели това нещо, върнаха на брат Танко втората част от отклонението. Но казвам му, не се притеснавай, некой друг ще я вземе. И те са ни чули, слушат ни некои брати и сестри и се обадиха от Килифарево. Брат Петре, може ли да не изпратиш втората част на отклонението? Виждате ли какво става? Има си пътници за всеки влак. Има хора, които няма да го приемат. Това ще откъде на къде. Нали? Това не е вярно. Други казват, дай да го прочита. Дай ми да го прочита. И така ние сега ще четем словото му. Имаме още няколко бележки. Да имаме предвид това. Между нас има агенти на Държавна сигурност. Пратен е човек специален, пратен от майор Николов. Затова внимавайте какво говорите, какви въпроси задавате. Не се занимавайте с политика, не обвинявайте, не осъждайте властите и силите. Не осъждайте властите и силите. Правителството да си гледа неговата работа, ние си гледаме нашата работа. Брата и сестри, моля да се помолим за Николай от Годеч. Положението е същото, 59 дни, няма никакво подобрение. Моля ви за синът на Мария, който е опериран от апендицит, поддържа висока температура и когато се смъква температурата, разбира се, е за много малко време да се смъкне температурата и така, сестра Мария. Сега ние ще се молим. Синът на сестра Мария. А това Зарко ли? Не. Това е проповедника в арменската. А Мария арменката? Да, това е синът и проповедник в арменската църква. И се казва Агоп. И тя ми се обажда по телефона, но аз забрах да ти кажа. Не сме разбрали. Тя има друг син, който ти казва, не знам Агоп дали означава Яков. Точно така ми каза, означава Яков. Означава Яков. А, той е също. Ние се молихме вече за него, обаче той трябва да потърси медицинска помощ, щом температурата и той е от апендицит, има някакво осложнение. Не знаем какво е, не разбирам от медицина, но ние сме задължени да се молиме. Кажи, сестра Руси. Искам, защото тя ни даде тази бележка, да я напиша, мисълта ми е друга. Че това, което тя е, между другото, и медицинско лице, тя е медицинска сестра, пенсионерка, нещо, което тя ми каза, аз в момента нямах време да отреагирам, но го казвам тук. До вечера ще говоря с нея. Мисълта ми, след като той е прекарал някакъв лек перитонит, преди да го оперират от апендицит, и оттам, за мен, оттам идва проблема. Защото аз преди години имах такъв случай в моя дом, но ако бяхме само за част от секундата, така да се кажа, служителя на масата, тя продължи, иначе беше страшно. Добре. Затова аз мисля, че това е оттам. Ние ще се молиме, това не е наша специалност. Да. Лекарите ще решат какво да правят, дали да го отварят втори път. Страшно. Защото ако е перитонит, има опасност за живота му, но ние ще се молим сина на сестра Мария. Изцеление на сестра Галина и дъщеря й Анастасия, хрема и кашлица. И за майка и Маргарита депресия. Като ги пишех с нощи и се чудех как се казва тази сестра, светих се за нея, че се казва Галина, а дъщеря е Анастасия. Това е на... И ето, сега идва ми съобщение, как се казва тя и как се казва Анастасия. Мъжа и се казва Николай,
тя е рускиня, той е украинец. Или обратно, мисля. Тя е украинка, той е руснак и сега вика как да мраза руснаците и как да мраза украинците. Като жена ми е украинка или като мъжа ми е руснак, как да ги мраза? Внимавайте, защото има тук между нас има хора, които са настроени с омраза към украинците, а па други към руснаците. Има украинци, които са дали живота си за Исус. Светци, хиляди загинали. Руснаци, ГУЛАГ, хиляди загинали. С нощи гледах един такъв филм, или оная вечер беше, за ГУЛАГ. Защото един от там свещеник ли беше, идват и им казват, или се отказваш от Исус Христос, или ти взимаме детето. И той казва, не мога да се откажа от Исус Христос. И взимат детето му и го правят престъпник и го вкарват в ГУЛАГ там. Обаче молитвите на бащата върват и накрая те успяха да избегат, нали, голем филма, стигат до Индия и накрая от най-различни страни. Поляци, чехи, унгарци, такива украинци в ГУЛАГ там. За да могат да изкоренят християнството. Изкорениха ли? Ба не са бе хора. Нови църкви се строят в Русия, в Украина. Не може да се изкорени. Това, що не гасне, не може да се угаси. На един велик ден в Света неделя, един майор, войнен, ходи духа свещите на хората. И аз го чукнах по рамото и вика, другаре майор, не се гаси той, що не гасне. И той вика, гаси се, гаси се. И тръгна и угаси на една баба там свеща. И викам, стой да видим и дали ще се угаси. И бабата отиде при един младенец, запази си свеща, видя ли, викам, че не се гаси. Не става бе, не се занимайте тия глупости. Майор излага пагона, оди на бабите до духа свеща. Не се гаси той, що не гасне. Не може да бъде изкорено на християнството, нема да стане. Макар, че има големи планове на антихристите. Как да бъде съсипано християнството? Да се влезе вътре. Веднага, щом станаха промените, мен ми избират на село настоятел на православната църква. Нито върша нещо. Верно, че им помагах там. Ремонтирахме оградата, ремонтирахме покрива на църквата. Казах там на председателя на АПК-то ми приятел, абе дай да ремонтираме църквата, бе, тази църква е правена през турско време, 1844 година. Има специален ферман от султана да се разреши строеж на църква в село Долно Камарци, но църквата да е в ниско място и да не е по-висока от джамията. А то в Камарци не е имало джамия. Но така пише в разрешението. И той казва, иска ми се да помогна, Петре, иска ми се отвътре да помогна, но ме е страх от партията. Страх го е човек. Разбирате ли какво става? Но няма да стане. И сега, дойде, направили там събрание годишно и за настоятели трима партийни членове, за настоятели в църква. И аз ги питам тия, ти вярваш ли Бога? Не, не вярвам. И какъв настоятел си? Какъв настоятел? Какви настоятели? За да се превземе отвътре църква. Ами да се превземе, ама Господ може да ги обърне и да ги направи те християни. Ще се молим и за тия хора, да се помолим за стара Елеонора, родилка, има разширени вени с тромб в болницата. Нека Бог да се справи с левия, с нейния живот. Благодаря ви. Ще се помолиме. Брата и сестри, да се помолиме за Розали и Кристина. Бог да даде изходен път. Разбира се, че ще се помолиме за Криси.
Брати и сестри, подкрепете ме в молитва, не се чувствам добре, безсилие и натрапчеви мисли. Евелина, ще се помоли за сестра Евелина, има причина. Сега извинявайте, че ви казвам тия неща, но брат Димчо и брат Светлин са ходили при брат Пепи и когато са влезнали, майка му и Пепи са гледали един сатанински филм. Кухнята от Ада ли беше? И той ме казал, този филм е сатанински, знаеме. Знаеме. Ние знаеме, че гледаме сатанински филм, но искаме да видим и какво е в Ада. И ние се молиме години наред за тия хора, молиме се, викаме милост Господи, а те си гледат филм за Ада. И когато им е казал, абе угасете телевизор, няма да го угасим, ще си го гледам. Разбирате ли какво прави? И затова в този списък трябва да провериме тия хора. Ние се молиме тук години наред. Некои повярва ли? Вярват ли, че Боже Господ може да ги цели? Или си карат живота, ние се викаме, молиме се години и няма никакъв резултат. Защо няма резултат? Защото не се каеме. Защото не се променяме. Не за това. Ние ще се молиме за тия хора, обаче те трябва да се покаят, да се променят. Да се помолим за сестра Лиляна Петрова. Все още има болки в главата. Не спи добре и чувства немощ. Бог да се смири над нея. Ще се помолиме. Помолете се и за мене. И аз чувствам немощ. Отичат ми краката, сега малко по-добре съм. Да се помолим за Розалия и Кристина. Това е втора бележка. Болница от хрема, кашлица, краси име и температура. Господ да ги помилва и да ги цари. Слава на Него. Благодаря Му. Моля ви да се помолите за мен. Бог да и цари болките в краката ми. Благодаря ви. Добре. Ами да се изправиме, аз няма да се изправям, извинявайте. И да се молиме. Брати и сестри, в Бога, нека да се помоли на работното ми място да се намери работник в кухня в Студентски град. Да си намерим работник в кухня. Благодаря. Господи, молиме Те за тези, които са дали тази бележка. Помогни им да се яви човек, който желая да работи в кухня при тях за негово благословение. Виждам една жена, която стои до голям казан и разбърква с лъжица. Голяма лъжица, черпак. Това виждам. Голям казан трябва в голям казан да вари там в кухнята манджата на студентите. Това виждам. Господи, молиме Те за Николай от Годеч. 59-ти ден е в безсъзнание. Господи, милост, откри, молиме Те причината и върни го. Прости греховете му. Освободи го от наследствена обремененост. Ако е в резултат на заклинание, магиосничество, прокоба, разруши ги, унищожи ги. Ако в техния дом има нещо, което ти си казал да се изхвърли и те не се покоряват, както беше при положението на сина, на брат Стефан и в момента, когато той изгори книгите на тоя богохулник, неговия син дойде в съзнание. Молиме Те и роднините на този Николай от Годец да направят нещо, да се покаят, да очистят дома си. Молиме Те, Господи, защити го и подари му живот, защото Ти си живота и възкресението. Молиме Те за сина на сестра Мария, който е опериран от апандисит, но има висока температура. Моля Те, Господи,
Ако има перитонит, ти си мощен и силен да го изцелиш. Смили се за него, Господи, и помилвай го, благослови и сестра Мария. Милост за сестра Розалия и сестра Кристина. И двете са болни от хрема и кашлят. Молиме те, каси имай температура. Смили се за тях и помилвай ги и цели ги, Господи. Милост за Криси и за сестра Розалия. Измъчени души са, Господи, помилвай ги. Милост за сестра Лиляна Петрова. Все още има болки в главата. Болките са намалели, но все още има такива болки и не се чувства добре. Чувства се немощна. Да се смири. Пише тук, некой има да се смири, кой е писал бележки. Брата и сестри, подкрепете ме молитва, не се чувствам добре, безсъние и натрапчеви мисли, Евелина. Господи, моля те, развържи сестра Евелина от този натрапчив дух. Това безсилие и тези натрапчеви мисли идват от окултен грях. И ние те молиме да й припомниш къде е ходила, какъв окултен грях е извършила или ако има в нейния дом окултна литература, да я изхвърли, да я изгори. И ти си готов да й помогнеш, както направи това с Ксения и Снежана, които имаха същите проблеми. А Ксения беше, целият гръбнак беше ошипен и имаше заболяване на ставите, на рамените стави. Когато изгореха окултната литература, на другия ден и двете бяха здрави. Молиме те, Господи, помогни това наш народ да разбере, не може да тънеме в окултизъм и Господ да идва да ни изцелява. Молиме те за сестра Галина и мъжа и Николай и дъщеря и Анастасия. Помилвай я, Господи, смили се за нея и за съпруга й, и за дъщеричката й. Господи, това детенце Анастасия, лекарите бяха казали, че Галина трябва да го махне, защото ще се роди с аномалии. Но нейният мъж Николай беше казал, няма да пипате бебето, както и да се роди. Ние ще си го гледаме. И детенцето се роди съвършено здраво, без никакви аномалии. Сега те молиме за това детенце, да го изцелиш и да премахнеш кремата и кашлицата на майката и на детето. Моля те да благословиш и Николай, и Галина, и Анастасия. Благослови това семейство. Господи, ето един от тях е руснак, другия украинец. И те, това означава Русия и Украина. И ние те молиме, спри това безумие в Украина да се избиват украинци и руснаци. Молиме те, Боже, смили се на това семейство и опази го. Да се помолиме за сестра Елеонора, родилка е. Има разширени вени и болна от грип. В болница е Бог да се прослави и да й даде живот и да роди здраво и благословено от Бога детенце. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва за изцеление. Сестра Верка, молихме се. Така, един момент, стойте така да прочетеме следващата глава. Има едно дете, идва тук да се помолиме, ако трябва да се молиме, или вие ще седнете там. Днеска се навършват 2 години от войната Украина-Русия. Днеска се навършват 2 години от войната. Днеска ли? Да, и 500 000 души вече са загинали. Панчо ме информира, че днес навършват 2 години от войната в Украина.
общо руснаци и украинци са загинали около 500 хиляди души. Половин милион! Какво е това? Кръвта на половин милион народ, руснаци и украинци, вика пред Бога. Вика пред Бога, внимавайте къде заставате. Внимавайте и не ги защищавайте. Те са виновни, уния са виновни. Безумие. И те го ликвидираха. Горбачов каза, спрете това безумие и оп, отиди си. Четеме 8 глава от Деяния на светите апостоли. А Савел одобряваше убийството му на дякон Стефан. В оня ден се дигна голямо гонение срещу църквата в Йерусалим и всички, освен апостолите, се пръснаха по страните юдейски и самарийски. А Стефан погребаха благоговейни човеци и го много оплакаха. Савел пък остеше на църквата, като влизаше по къщите и влачеше мъже и жени и предаваше ги на затвор. Ония проче, които се бяха разпръснали, ходеха и благовестяха Словото. А Филип слезе в един самарийски град и проповядваше там Христа. Народът единодушно внимаваше на това, що говореше Филип, понеже чуваше и гледаше какви чудеса вършеше. Нечисти духове с голям вик излизаха от мнозина, които бяха хванати от тях, а мнозина, разслабени и хроми, си цериха. И голяма радост биде в оня град. А в града имаше един човек на име Симон, който преди това правеше магии и смайваше самарийския народ, говоряки за себе си, че е някой велик човек. Него го слушаха всички, мало и голямо, и казваха, този е великата сила Божия. Аз слушаха го за това, защото доста време бе ги обмайвал с магиите си. Но, когато повярваха на Филипа, който благовестеше за Царството Божие и за името на Исуса Христа, кръщаваха се и мъже и жени. Повярва и сам Симон. И след като се кръсти, не се отделяше от Филипа и като гледаше големите чудеса и личби, що се вършеха, смайваше се. Като чуха апостолите, които бяха в Йерусалим, че Самария е приела Словото Божие, проводиха там Петра и Йоанна, които слязоха и се помолиха за тях, за да приемат Дух Свети, защото Той не бе слязал още нито върху едного от тях, а само бяха кръстени в името на Господа Исуса. Тогава възлагаха върху им ръце и те приемаха Духа Святаго. А Симон, като видя, че Дух Святий се дава чрез възлагане ръцете апостолски, донесе им пари и рече, дайте и мене тая власт, такомуто възложа ръце да приеме Духа Святаго. Но Петър му каза, среброто ти да погине заедно с тебе, задето си помислил, че с пари се добива дарът Божий. Ти нямаш дял ни жребие в тоя дар, защото сърцето ти не е право пред Бога. И тъй, покай се за това си зломислие и помоли се Богу, понеже може би ще ти се прости помисълът на твоето сърце, понеже те виждам изпълнен с люта жлъч и окован в неправда. А Симон отговори и рече, помолете се вие, Господи, за мене, тъдано не ме постигне нищо от това, що казахте. Те пък, след като засвидетелстваха и говориха Словото Господне, тръгнаха обратно за Йерусалим, проповядвайки Евангелието в много села самарийски. А на Филип ангел Господен каза, стани и тръгни към юг по пътя, в
който води за Йерусалим, от Йерусалим за Газа, и който е пуст. Той стана и отиде, и ето един етиоптянин, скопец, велможа на Кандикия, етиопска царица, пазител на всичките й съкровища, който бе дошъл в Йерусалим на поклонение. Връщаше се и седнал в колесницата си, четеше пророка Исаия. А духът каза на Филипа: приближи се и се допри до тая колесница. Филип се затече и като чу, че той чете пророк Исаия, рече: разбираш ли това, що четеш? Той отговори: как ще мога, ако някой не ме опъти? И помоли Филип да се качи и да седне при него. А мястото от писанието, което четеше, беше това: като овца на клане бе заведен, и като агне, и както агнето е безгласно пред тригачите, тъй и той не отваря устата си. При унижението му той бе лишен от праведен съд, но рода му кой ще обясни, защото се отнема живота му от земята? Тогава скопецът отговори и каза на Филипа: моля те, за кого говори това пророка, за себе си ли или за други го някого? Филип отвори устата си и като начена от това писание благовести му за Исуса. И като си вървяха по пътя, стигнаха до една вода и скопецът рече: ето вода, какво ми пречи да се кръстя? А Филип му каза: ако вярваш от все сърце, може да се кръстиш. Той отговори и рече: вярвам, че Исус Христос е Син Божий. И заповяда да спрат колесницата, па слязоха двамата във водата, Филип и скопецът, и кръсти го. Когато пък излязоха от водата, Дух Свят излезе върху скопеца, а Филипа грабна ангел Господен, и скопецът го вече не видя и радостен продължи пътя си. А Филип се озова в Азот и през дето минаваше благовестеше по всички градове, докато стигна в Кесария. Амин! Може да се. Тук искам да втория стих да прочита отново. А Стефана погребаха благоговейни човеци и го много оплакаха. В много протестантски църкви се проповядва, че не бива да се оплакват мъртвите и да плачеме за тях, защото те отиват на по-хубаво място, те са, нали, в небето и няма защо да плачем. А тук къде отиде дякон Стефан? В ада ли отиде? Ами в небето отиде. И го оплакаха. Няма да плачете. Един човек се разделя от приятели или роднини и заминава за чужбина. И на родителите им е мъчно, за детето им се заминава в чужбина и може да се разплачат. А това не е, от чужбина ще се върне. Ама от този свят няма да се върне. И затова не дейте проповядва тия крайности. Няма да плачете, те са на хубаво място. А вижте какво пише тук. И какви хора го оплакаха? Благоговейни християни. По-натам. И в самарийския град, където Филип проповядваше, имаше един магьосник, който също правеше чудеси. Но когато Филип проповядваше и хората видяха как нечисти духове с голям вик напускат телата на мнозина, а знаете ли защо тия нечисти духове са дошли? Ами защото слушат Симон Магьосника. И всички хора, които ходят и при магьосници, и да съжалявам, че го казвам и за Петър Чакъров, щом като
слуша такива магиосници да му говорят по телевизията, ами нормално е да бъде парализиран. И няма да бъде и царя. При това той се повярвал вече, че Бог го е определил да бъде така парализиран. И ние се молиме с години, молиме си, давайте и да постиме. Еми няма да стане. Няма да стане. И когато дойдоха апостолите и те започнаха да полагат ръце, Святия Дух да слиза върху хората и да се кръщават. Тогава и Симон реши да се кръсти. И се кръсти. Защото сигурно е казал, че е повярвал. Доколко е повярвал. Но веднага след кръщението отива при апостол Петър. Може ли, ето ти пари, нали, нати пари. И тия пари, затова аз ви казвам, като чуя за пари, вече почвам да негодувам. Нали, казах ви, имах мисля, че някакви златни неща, които ги свърлих из прозореца. Имах златна коронка, пърлих из прозореца. Не искам да чувам за пари. Господ се грижи за парите. Бог се грижи, аз ви казвам, колко време, години, 3 години ли бехме в Центрум груп и всеки месец Лазар идваше да ме притеснява. Айде бе, дай да събираме пари. Няма да събира с пари, бе, Бог се грижи, бе. Ма как се грижи, бе, ще ни спрът, бе? Бе, няма да ни спрът, бе. На 28 или на 29 или на 30 идва някой вика, ето ви парите за телевизията. Разбирате ли, когато Бог се грижи, Той те държи, че си в ръцете Му. А когато ги събираме, Господ е отвън. И ние правим, ние направихме това, ние събрахме пари, ние така, ние. Ние, а Той, е, верно, чрез човеци го прави. Чрез човеци го прави. Господ му вложи сега на брат Стефан 700, още 700. Не знам колко пари изпратих от Германия. Аз не съм ходил да видя. И така, ще има, не се притеснявайте за пари. Не се притеснявайте. За всичко друго, но за пари не се притеснявайте. Господ се промисли. Щом като е казал, нема да събирате дискуси, нема да събирате десятци, сега който е решил сърцето си, обещал на Бога да дава, трябва да дава. Освен ако желая да бъде освободен. Който е решил да дава десятна дискуси, да дава в дискуси, православната църва събират, конгрешанската събират, баптистката, в 50-ната, навсекъде минат с турбите и събират. Отивате и давате, като искате да дадете. Ние не искаме да ви спрем да давате. Нали? Но вашето даване трябва да бъде такова, че никой да не знае. Давате и казвате, това е за тая работа, това е за друго. Това е, при мен са идвали преди години. Идва един бизнесмен и казва, аз съм бизнесмен, получава много пари. Ето ти тук 1000 лева. Искам да раздам на сиромасите, но не познавам сиромаси. Викам, лесна работа, ще им, ето, имаме сиромаси около нас, ще им ги раздам. Лесна работа. Разбирате ли какво прави Господ? И има война против нас заради тая работа, защото им нарушаваме доходите, нали? А пък ние не имаме нужда от доходи. Всички сме пенсионери повечето тук и така. И така продължаваме надолу. Какво става тук? Сега нещо апостол Павел изговори една клетва. А Исус казва, не кълнете. А Петър му каза, среброто ти да погине заедно с тебе, защото си помислил, че с пари се добива дарът Божий. Ти нямаш дял ни участие в този дар, защото сърцето ти не е право пред Бога. Не е право пред Бога. Той мисли да прави търговия с кръщението, със Святия Дух. И тъй покай се, за да за това си зломислие и помили се Богу. Зломислие имало в сърцето му. Колко пъти в нашите сърца има зломислие. Понеже те виждам изпълнен
с люта жлъч и окован в неправда. Апостол Павел е имал дарба за разпознаване на духовете. Той го е видял в какво състояние се намира. И преданието говори, че след като апостолите са си отишли, Симон се е ядосал, започнал да прави чудеси, да смайва хората, да отвръща християните и те са отивали там да видят чудесиите, както нашите брати и сестри от църквите. Дойде някой чудотворец и те отиват Ник и Хрус да го видят как върши чудеси. А той говори гносотии там, в НДК. Там ли ви е мястото? Защо? Ами да видите чудесиите. И преданието говори, че Сатана е вдигнал Симон във въздуха, високо във въздуха. И апостол Петър е казал, Сатана, пусни го. И Сатана го е пуснал, той е паднал и така Симон магьосника е загинал. Това е предание. Нали? Но в крайна сметка, сигурно сте чували за Копърфилд, моята племеница и моя там племенник Тошко в Южна Африка са го видели, че хвърчи във въздух. Дига се и хвърчи във въздух. Магиосник. Разбирате ли? Сатана прави чудеси. Но и Бог прави чудеси. Тук четеме за апостол Филип какво стана. Ангел Господен го грабна и го занесе в Азот. От Газа до Азот са 100 км. Пренесъл го е на 100 км. Ангела. Грабнал го и го е занесъл на 100 км. Какво означава това? Означава, че това, което дявола прави да вдигне човека във въздуха и ангела го прави. Това, което Моисей правеше, това и влъхвите правеха, тия магиосниците в Египет правеха същите чудеса, но до някъде, до мушичките и тогава какво казаха? Това е пръст Божий, ние сме до тука. Значи Божиите чудеса са над тия чудеса. И днес Бог върши същите чудеса. Такова пренасане имам и аз на няколко метра. Това е първата ни молитва за изцерение, която за първ път съм полагал ръце за изцерение в дома на Мара Вирчева с брат Цветко Троянов. Четехме Евангелието от Марко и там пише: а повярвалите ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонват бесове. Ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Ще говорят на нови езици, но и ще изпият нещо смъртоносно, но ние се хванахме за това. Ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. И брат Цецо, дай да има болни, пълно болни хора около нас, бе. Дай да полагаме ръце, Бог ще ги изцерява. И казахме това на сестра Мара Вирчева и тя ни покани от тях. Живееше на оборотно жилище в Западен парк. Строеха и техния блок до хотел Хемус. И там беха на оборотно жилище. И се разбрахме след работа, брат Цецо да отиде направо на адреса, а мен да ме заведе сина и Янко Вирчев. И ние с Янко Вирчев слезнахме от трамвая и тръгнахме в Западен парк да вървиме по улицата, където имаше такива жилищни блока. И изведнъж, както вървехме, ме грабна една сила и ме пренесе на 4-5 метра пред него. И от покрива падна една ламарина, около 5-6 метра и удари Янко Вирчев тук по рамото. Понеже аз съм малко по-висок, Янко Вирчев е жив, той може да го потвърди това, че е така. Е по-нисък от мене, Сатана ме е целил мене да ме удари по врата тук.
Обаче ангел на пена ме препърли и ламарината удари рамото, нали, понеже тя така лети. Лети така и дрънка и падна там. Като отидахме там, той се съвлече, рамото му беше срязано тук, ранено, и той почна да разказва. Господ грабна брат Петър и го спаси, а мен ме остави да ме удари ламарината. И майка му каза, ами защото брат Петър е в изправност пред Бога и неговият ангел е силен. И неговият ангел е с теб, а ти, Янко, не си в изправност и ангела не е до теб. И тя е права. Нали съм ви казал, че ангела ми каза, не мога да присъствам там, където има грях. И когато вие вършите грях, вашия ангел си отива. И няма да ви опази. Не си въобразявате, аз съм кръстен, аз съм новороден, аз съм не знам какъв. Какъв ще да си? Ако си в греха и те завари в греха, ангела те оставя. В мъртвотията. Не мога да присъствам там, където има грях. И така ние си събрахме в дома на сестра Мария Вирчева. И казваме, решили сме с брат Цецо да полагаме ръце за изцеление на болни. Има ли болни тук между вас? И веднага стана. И Янко казва, аз съм болен. Молете се за работа, болен съм от язва. Имам проблеми с стомаха. Имам язва. Една жена беше им дошла на гости от Монтана. Дошла е да приспи при тях и да отиде на другия ден на болница. Има болна жлъчка. И тогава една жена, скромна женица, моля ви се, помолете се и за мене, аз страдам от бесъни. Това беше сестра Минка. И ние се помолихме с брат Цецо, положихме ръце върху тях и казваме, Господи, ти си казал, а повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Нека това слово, което излезло от твоите уста, да дойде върху сестра Минка, да дойде върху Янко, да дойде върху тая жена. Спрехме молитвата и Янко казва, болките изчезнаха. Не знам дали са мицели. Жената с жлъчката каза, и от мен болките изчезнаха. След няколко дни ме среща сестра Милка и казва, брат Петре, сестра Милка спи. И аз свят, абе глупост не говориш, как ще свиди, ти си толкова духовен човек. Как ще свиди, ти си такава жива християнка. Ма не това бе човек бе. Абе спа като агънце бе. Ма какво спиш бе? Ама аз си помени, че тя не може да спи, не си доспива нощно време. Ти знаеш ли, че аз 14 години не съм мигнала ни денем, ни нощем. 14 години. Моя бъж беше индустриалец. И като дойдоха другарите, му вземаха фабриката. Ние сме от Габрово. И след това започнаха да ни съдат и да ни влачат по съдилища, като че ни кой знае какви престъпници сме. И от тогава ми изчезна съня. 14 години не съм спала. Не съм спала. И така след време тя ме срещна на пазара и вика, брат Петър е помня, абе как да не те помня, бе, сестра Минки, бе, това забравя ли си, помня там си. Не бе, помниш ли ми в молитва, вика, ао, сестро, забравил съм. Забравил съм. Ето тия списъци трябва да стоят всички нас да се молим. Да не забравяме да се молим едни за други. И така, аз съм го изживял това. Както си вървай, гръбна ме една сила и ме пренесе на 5 метра. Защото е трябвало да ме запази от ламарина. Ако е трябвало, ще е да ме пренесе на 100 метра. Но пак ми казвам, излизайте от греха. Когато сте в греха, когато сте в греха, ангела ви оставя. Когато сте в греха, ангела ще ви остави. И тук нещо още да кажем и за скупеца. По евангелските църква съществува една лъжа, че човекът трябва да бъде новороден, да бъде спасен и тогава да бъде кръстен.
и тогава да бъде кръстен. Как беше кръстен с купеца? Чухте ли? Чухте ли? Изобщо не знаеше за Исус. За кого говори пророка? И като започна да му проповяда, да му говори, нали, апостол Филип, му обясни и той повярва. И му казва, че той трябва да се кръсти. И какво става? Ами ето тук вода. Ми да се кръста. Ако вярваш, че Исус е Син Божий. Вярвам, че Исус Христос е Син Божий. И Филип се знаха във водата и го кръстиха. А сега идват при мене сестри и брати и казват, отивам да се кръста при Боржев. Той го, ти не си новороден, не си кръстен, къде е водно кръщение, трябва да си спасен. Отивам в баптистката църква, същата история, ти трябва да бъде спасен. Фичето, баща и пастир, мъжа и дякон и четирите и деца не са кръстени. И станаха на възраст и сега Мартин е на 39 години и е нагълтал наркотиците и да се молиме. Еми той не е кръстен, ма той не е във Божието общество. Проповядват лъжи по амоните. Християните раждат християни. Това не е вярно. Това не е вярно. Не може да раждат християни. Християнина трябва да се кръсти. Християнина трябва да се покае. Християнина трябва да повярва. Трябва да повярва. И толкова случаи има в живота, когато ето сега един християнин е повярвал от българо-мухамеданите, обажда ми се, ще се молим за него. Не ми се дава името, може би не трябва да се знае за него. И майка му му казва, ако донесеш тук Библия, аз ще изгора. Друг един повярвал, обаждат ми се по телефона, брат му казал, разбрах, че си и станал християнин, че дойш и те убия. Брат му му каза, че ще го убие. Християнина ражда християнин, мухамеданина ражда мухамеданин. Нема такова нещо. Нема такова нещо, не се заблуждавайте. И затова стигаме до кръщенето сега. Кръщенето на тоя скупеца. За кого говори пророка? За себе си ли? Или за някой друг? И Филип му обяснява за кого говори. Ами тогава да се кръстя. Ако вярваш, вярвам, че Исус Христос е Господ, Син Божий, умрал за греховете и веднага, веднага нема години да го чакат. Защо така братята пастири отлагат кръщенетата? Защото им е наредено така. Така им е наредено и тук в тия книги, ако искате ги връщайте вашата си работа, но от друга страна ми се обаждат по телефона, искаме да ни дадеш от отстъплението тази първата книга, искаме да ни дадеш тая книга да прочетеме за кръщението. Сега някой после ще трябва да го скъсва, да не се занимават. И какво пише тук в това кръщение? 1957 година. 9 декември. Постановление на Централния комитет на Българската комунистическа партия да се забрани кръщаването на деца и венчаването на младежи. Решение на Централния комитет на партията. И от тогава българските пастири проповядват, че деца не трябва да се кръщават. А на събора на Божия църква във Враца е решено на събора да се отмени второто кръщене. Второто кръщене, понеже те не признават кръщенето на деца. И да започнат да се кръщават деца. Но след като брат Павел Игнатов го избират за главен старейшина ли беше или пастир, не за пастир, тогава в новия устав на Божия църква е записано
да не се кръщават деца. Явно по заповед на партията да не се кръщават деца. И затова аз ви казвам, имате ли деца или внуци, кръщавайте ги. Защото в момента, когато кръщавате детето, това дете става гражданин на Небесното царство и Бог Отец му праща един ангел, не ангелче, не се заблуждайте, нема ангелчета, има само ангели, защото ангелчета има за децата, малки ангели рисуват ги, му праща един ангел, който почва да го пази от всяко зло, да го пази от греха, да му внушава, да го ръководи. А когато не е кръстен като Мартин, ще нагълта дрогата. Ще нагълта дрогата, като отива в Америка. И ще отиде там да му правят вудо магия или какво беше там. Таро карти да му хвърлят и други неща. Тогава ще отиде там, защото нема ангел. Той е отстранен от Бога, макар че е роден в това семейство. Ако не са ви кръстени синовете и дъщерите, кръщавайте ги. Кръщавайте ги! Чувайте ме! Както се кръсти този скупец. И сега, по този въпрос до тук стигаме, искам няколко думи да кажа за ангелите и за дяволите. Не знам някой дали помни, в дружба дойдоха една група християни от събранието на покойния брат Величко Велев. И когато аз говорех за ангелите, те станаха и казаха, ние не вярваме в ангели. Някой помни ли? Забравили сте, ако сте били там. Ние не вярваме в ангели. И има много християни, които не вярват, че има ангели. Това е ерес. Запомнете го това. Християните, които не вярват, че има ангели, са еретици. Да го чуят. А те го заявиха там в църквата. Защо? Защото в непълния конкорданс на този, как се казваше автора от Варна, на конкорданса има на 225 места в Библията да пише за ангели. На 225 места в Библията пише за ангели. Преди две глави ние какво прочетахме? Ангел Господен изведе Петър от тъмницата, вратата, външната врата се отвори самичка, беше заключена, той излезе отвънка и мисли си, че сънува сън или видение и се осъзна и виде, че е изведен. Ангела го изведе от тъмницата. Ангела го изведе от тъмницата. И така има ангели. Аз съм го видял, ангела, моят ангел, до мене, когато бех отровен, простреляха ме в гърба, отровиха ме с една много силна отрова в болницата за професионални отравяния. Не можаха да открият каква е отровата. Метали, не метали, там имало и метали, метали, не знам кой имало, но не могат да открият отровата. И тогава Господ ми каза, застани на молитва. Цяла нощ. Когато застанах на молитва, молих се и се изморих. И почнах да се подпирам така. После се подпирам така. После легнах така. После съм чувал, че някои лежат по очите си и се молят. И изведнъж стаята се освети с една сребриста светлина от дясната ми страна, до леглото. Един ангел беше казал така, тялото му беше така и краката така. Целия в светлина. И аз разбрах какво ми показва. Заставай така и така застанах и до сутринта. Видял съм го със тия очи. А имал си нещо видение. Видял съм и други неща, които хората казват, имал си халюцинации. Разбрахте ли, има ли някой между вас, който да не вярва, че има ангели? Вярвате.
Всички, че има ангели. Другата лъжа на дявола е, че няма дявол. Най-големата лъжа на дявола е, че няма дявол. И той си върши какво си иска с такива хора. А другата, подобна на нея е, че дявола е гасеница, червей, боболечка, балха и нещо такова. И нещо такова. Пастири, които много ги уважавам и ги обичам. Брат младен, измъчен, интерниран. Видях го на едно, как се казва там, предаване ли, клип ли. Брат младен си написа на обувката Сатана и почна да го тъпче. Вика, дяволе, стъпка, тъпче да ти си гасеница, ти си червей, ти си. Така ли е? Гасеница ли? И сега чух брат Пламен Петров. Чух го с ушите си и го видех в едно предаване. Дявола е балха. Дявола е... Какво още беше? Боболечка. Вие може ли да си представите, че това е подигравка не само с дявола, но е подигравка с Господ Исус Христос? Вие може ли да си представите Исус Христос в пустинята, идва една гасеница или един червей, или един балха, или една боболечка и почва да говори на Исус: ако си син Божий, направи тия камъни на хлябове. Вие молите да си го представите това? Или апостол Павел: даде ми се ангел Сатанил да ме бие през лицето, за да не се превъзнасям поради многото ми откровение. Вие моли да си представите, че една балха е дошла при апостол Павел и почва да му говори: ей, Павле, не се превъзнасяй. Вие моли да си го представите това? Засъжалявам, аз ги уважавам тия пастири и Пламен Петров го говори, аз го чух. Той е боболечка. Бе, каква боболечка, бе? Абе, каква боболечка, бе? Хора, вие давате ли си сметка колко народ от целия свят е обладан, обладан от бесове, които медицината нарича психични заболявания, като кризи, като Кристина. Милиони хора в света са обладани. И от какво е болна Криси? Еми, такъв демон има. В нея тя е вързана. Тя е вързана. И тук извинявам се, че може би трябва да спра вече. Но разберете ме. Разберете ме. Прочетете си. Прочетете си книгата Йов. И вижте какво представлява Сатана. Има достъп до Бога. Той ни изисква пред Бога. Той ни клевети пред Бога. Клевети ни, когато вършиме грехове. На 120 места в Библията е писано за дявола и за Сатаната. Думата дявол е на около 60 места, а думата Сатана още на 60-70 места. И ако това беше боболечка, ще се ли Господ Бог да се занимава да дава на пророците, на апостолите, на Исус, Сатана? Петре, Сатана ви изисква, за да ви пресее като пшеница. Боболечката ли ги изисква? Чуйте ме, пастири, какво говорите от навоните? Балхата ли изисква апостол Петър да ги сее? Какво е това? Ми, ереси, бе, братя! Ереси! Които пълзат по протестантските църкви. Пълзат по протестантските църкви. Ереси, балха, защото не се е срещнал с него. Сега, аз сгреших, като направих това нещо, ама когато се молехме за изцелението на Петромир, там присъстваха Борис Стефанов и двамата клисари, Димитър и Мария от Конгрешанската църква.
Когато се молехме, нали, за него да му прости Господ греховете и да го освободи от този демон, той започна да крещи, да ръмжи, да вика. И аз станах и казах: Сатана, напусти името на Петромир. И той стана и замахна с ръката си, песника му мина тук по край носа ми. Обаче заповядах му втори път, той продължи да крещи, ама крещи като лъв, вика. И вика: ще повърна. И тя донесе един зелен легенд, казвал си им го това, дали аз то ви пред очите, помня го това случай. И той се запени, тук стана цяла пяна и почна да бълва бяла пяна в легена, напълни един леген с пяна. Ох, вика, тук имах една страшна тежест, вика, от дясната страна на белия дроб. Сега тая тежест я няма и чезна. Освободен съм! Освободен съм! И аз им казах: много ви моля, това, което видяхте сега, на никой не го казвайте. Защото тоя демон, дето излезна от Петромир, ще отиде сега и ще обиколи всички евангелски църкви и ще настрои пастирите против мен и против вас. Моля ви се, това нещо не го казвайте на никой. Обаче отивам в неделя на църква на Бачо Киро и пастир Зарев от Амбон. Некои се събирали в Конгрешанската църква да гонят демони и бесове. Да се изгонят бесовете от себе си. Говоря го пред Бога в Божието присъствие и вярвам, че тук има ангел Божий. Ето непослушанието. Не казвайте на никого. И те веднага са му докладвали. И аз се ядосах и в яда си помислих сам: Господи, само една нощ пусни тоя, дето мъчеше Петромир, да помъчи малко пастир Зарев. Това беше. И реших повече на Бачо Киро да не ходя. На другата неделя бех на доктор Лонг. И като слизах по Раковска надолу, беше свършила службата, срещам една сестра, която редовно ходи на Бачо Киро. Викам: къде ходи, на Бачо Киро ли беше? Да. Какво беше там Словото Божие? За какво говори? Ами за глупости, викам. А какви глупости? Иван Зарев, викам, го мъчил един демон цяла нощ. Цяла нощ го е мъчил и не му е дал дявола да спи. Викам: сестро, не случайно ти срещам. Не случайно. Така че, братя пастири, вие, които проповядат, че дявола е гасеница, червейче, балка, боболечка, да не би да ви се случи и той, дето е газил пастир Зарев и вас да ви погази. Не го желая. Ама спрете. А вие, които ги слушате, защо го вярвате? На 120 места в Библията пише: дявол, сатана, дявол, сатана. Исус казва. Разбрахме ли се? Вярвате ли, че дявола е баха? Не. Некой вярва ли? Не. Или е гасеница? Не. Съжалявам, брат Младен написа си на това. Сатана и почадата: дявол, ти си гасеница, бе, брат на дене, бе, много те обичам, много хубав човек си, ама как се фана тая американска простотия, бе? А това е простотия, може ли такова чудо? Дявол, ти си гасеница, дявол, ти си балка. Пълна простотия. Добре, ще се молим сега една молитва по-кратка, ако има някой от вас да предложи нуждите си, кажете ги сега. Молихме се за тия хора, вярвайте, че брат Панчо Ягор разтвори това, ако обичаш. Да видим какво, може би, кажи. Да си кажа нуждата. Да се молиме
за брат Владимир. Бог Исус Христос да изгони от мен злите духове и да ми помогне да ставам сутрин. Човека иска да бъде освободен и очистен от зли духове. Ти вярваш ли, че дявола е боболечка? Не. Ели е бълха. Ами, ако го повярваш на тия пастири, те ма, ей, боболечка, махни се от мен. Кой дигаш там още ти ръка? Кажи се. За краката ти? Да. Да, добре, знам. Краката ти, се молим. А Димитър и Божидар, какво правят? Божидар, семейството Дороби са много доволни и хвалите на Боби, че вече са семейство. Кажи се, добре. Да, Митко има малко. Ще се молим и за Динка, и за Димитър, и за Божидар. Благодаря. И за семейство. Ама ако обичаш, излез напред или някой да ми, да ми го пренесе, защото не чувам. Молете се за мене. Тая брохоплемония съвсем ми съсипа слуха. Кажи, сестра. За, за моята дъщеря се молих, тя вярвам, че сте чули вече. Тя почина. Почина, да. Ето това. Но тази снимка, когато бяха в Израел, тя имаше желание да отиде някъде. И брат, смеха ми, отидаха в Израел. И там се направи една снимка, която като я гледам, това ме вдъхновява, се едно ме вика, майче, няма да плачеш, аз съм добре тук. Аз съм добре. Много поздрави на църквата. Просто се моли Бог да ми дава отеха по някакъв начин и съм се направила. Ама си поплака, нали? Плача си, плача си. Да. Гледам си, се плача, нема, благодаря на Бога. Нема да плаче, ви тя е майка, може ли? Нема да плачеш. Не може да ни плачеш, ние сме си човеци, ние не сме станали толкова духовни, че да сме вече в това. И дъщеря и внучка ми сега предстои да, да ражда близначета, момченца, две момченца и на нея мъж, нали, че няма да може майка и, но майка, сега някъде в началото на март, до 20 март и дават термина да роди. Как се казва? Стефани. Стефани. Да. Да се молим и за Стефани благополучно раждане. Да, и, нали? И децата, Господ, да. Господ върши чудеса. Да. Господ да опази тия близета, тия момченца, да се родат живи и здрави. И да работят Божията нива после. Да, добре. Да ви трябва работница. Да. Тя е вярваща и мъжи. Добре. Господ с тебе и с целият ти дом и род. Това са снимки на явно на където живее. А? Където живее Божидар ли се казва? Да, Божидар. Да. Снимки на лоши условия, нещо. Абе, Божидар дойде, остави ги тук и си отиде. Това детенце, къде го е повел в този суд? Сигурно, че има тук пукнати стени, че има, ама сега, ако иска да му прави къща, не знам, не сме чак толкова богат. Добре, ще го питам, защо ви праща тия снимки, за кого ми са тия снимки. Може би да се молиме за тях. За това семейство да ги опази Господ. Кажи им. Да, тук сме напечатали във връзка с молитвите. Знаете, че молитвата може да променя обстоятелства. Ще стане пред камерата, защото много хора ни гледат и в интернет. Започваме нещо по-различно. Още насам. Да. Ще качваме молитвите в клипове, които са в YouTube. В описанието ще има линк, където ще води към един файл, който ще бъдат молитвите. Той е тип екселски файл, таблица. И там ще се актуализират молитвите, които тук се четат, в сряда, които ще се молим. А това се поставя ли? Вторника, не знам, вторника остава на... Вторник си остава, да. Вторник си остава. А тук ще се молиме, ще бъде молитвено събрание и ще се молиме повече за нуждите на Божия народ. Но аз пак ми казвам, трябва тия хора да се проверят. Ние се молиме години наред за някои хора. Ето за брат Петко, нали, телефона му работи, обаче
пускат една музика, аз ви казвам направо, тая музика е такава като погребал. След като да, и след това идва една погребална музика. Не се обаждат. Сега, молиме си за Хавина, тя идва на нашето събрание, молихме се за нея, за баща и майка и в Лондон. Нейния пък скайп показва червено, показва нали, жълто, обаче тя не се обажда. Може би е обидена, може би не знам. Продължаваме да се молим. И такива хора сега, какво да правим? Ще трябва да ги намалиме. Защото някои хора може да си преминали, а ние продължаваме да се молим за изцерени. Разбирате ли, трябва да се проверяват хора. И затова имам нови списъци, който иска да си вземе, понеже ние говорихме, ами за кого да се моля? Ами ето може да се моли за тия хора. То пише, за кого да се молиш? За всеки, ето тук пише, за кого да се молиш. Обаче ми се вижда, че никой няма желание да си вземе от тия списък. Да, може да всеки да си вземе. После. Има желаещи. 354 имена са в този списък. Тук са повече, дали има ще има нов тираж, тук ще бъдат около 400 души. Около 400 души. Всяка седмица ще се разпечатват. Всяка седмица ще се разпечатват, тук ще има, но и ще ги има и в интернет, който ще иска да... Да. Абе дома, когато имате възможност, събудите се нощно време, не може да спите, и вместо да пуснете някой фалшив филм там да гледате, застанете на молитва, молете се за тия хора, ще видите, Бог ще ви благослови. Ще усетите, че Бог ви благославя, докосва ви да се молиме за тия хора. Само и още нещо ще кажа и свършвам. Понеже са много хора, 354 и някои са си писали само имената, без никаква нужда. Ще бъдат в като категории, ще има категории такива. Това е моя хрумба, не може да го променим по-скоро като начало. За душевно болни, за такива, които имат болки, в смисъл да не ги търсим в списка, те, които ги боли, наистина имат нужда сега да се помоли човек за тях, да може да са по-напред в списъка, да са сортирани. Да не са, така че някой, ако се сети да се моли, да си отвори списъка, идеята е това, да си отвори списъка, и първо най-нуждаещите да са по-добре. Сега... Те всички са нуждаещи се, но да не са... Така, сега аз ще прочета сам. Може ли нещо да си видам? Може ли, понеже съм много на брой 400 човека и подел на нали, нуждите, не може да се издига списъка пред Бога и Бог вижда и Бог знае? Доста Бог ги знае, Бог ги знае, обаче... Избряваш, обаче искам да ми кажа нещо. Бог ги знае. Но вчера ми се обаждат от Килипарево и казват, брат Петре, благодаря ви, чух, че се молите за мен и моето семейство. Разбирате ли, че като ни слушат, тия хора се насърчават. Чух, че се молите за моя син. Чух, че се молите за моята дъщеря. Нали? А, то е лесно да кажем. Господи, ти знаеш, моля ти се благослови. И сега, да не закъсняваме много, но мисля, че за 15 минути ще ги прочита. А вие слушайте и казвайте амин. Нема нужда да става. Но да чуете за какви хора се молим. Господи, смили се над тия хора, които издигаме пред Теб и сме написали тия списъци. И ние вярваме, че Ти си верен и мощен и силен да ги изцериш. Ето Владимир пожела да бъде освободен. И ние Те молиме да го освободиш от бесовете. Смили се на Кристина, на Стара Розалия, на Мариан от Търно, на Владимир, на Кирил. Освободи го от хазарт, на Петя, автоимунно заболяване, за Иванка, парализирана, за Павел, и царена гръбначния стълб, за Кристина Емилия, шизофрения, Неделин, психични проблеми.
Пантелей Теменушка за защита и Христо да го пази Господ от света, терял с психични проблеми. Атанас, освобождаване от шизофрения. Елина Степчето от Герма за освобождение и царение. Виолета за освобождение от казарт и дрога и покаяне и спасение. Красимира за освобождение от алкохол и цигари. Милена от Казанлък, освободена от депресията за укрепване във вярата. Любомила, психични проблеми за освобождение и благословение. Снежанка и Онита, налеглоса за изцерение. Петко за изцерение. Петрана от Стара Загора за изцерение. Калинка за благословение. Изцерение на кръвта й. Анелия, освобождаване от дух на страх. Гергин, дископатия, очистване на дома му. Герган, болки в краката. Даниел, чупен шести и изпукан седми прешлен за изцерение. Елена Сливен, Димитър и Костадин, обладани синовете и Слав и Анжелина, внуците също. Христо от Бургас, самопроклинец, има камъни в бъбриците. Желязка от Варна, болки в мускулите на краката. Калина, високо кръвно, за усилен пол, задух, немощ, усложнение на лявото око след боледуване от брохоплемония. Бойка Колева за изцеление на гениталите да не се отклонява. Молиме се да не се отклонява и да не ходи при разни бразилци да я лъжат, че й дават парче от какво беше? Плащеницата на Исус. Как може да се заблуждавате, че ще му даде на някой това бразилец парче от плащеница? Десислава от Червен бряг е освободена за освобождение от депресия. За Митко Чинчо от Чунтоло, инсулт. Брат Роман от Димитровград, болки в кръста. Йосиф от Израел. Изцерение на лявата ръка, левия крак и лявото око. За сестра му Хилда и майка му Зелма. Иван от Мрагмор, благословение и спасение. Гинка и внуците. Изцерение краката на Гинка. Николай, детска парализа. Кичка от Хасково, освобождение от депресия. Русица, изцерение и благословение. Йонка за женитба. Ангел за работа и спасение. Юли от племен за благословение и спасение. Сестра Верка с високо кръвно, Първолета, Димитър и Симеон за спасение. Петка, дъщеря и внуците от Добрич, благословение и спасение. Свещеник Мариан от Добрич, защита от магиосници. Сестра Здравка, слух, зрение и кръста. Васил и Иво, освобождение от алкохол. Антуанет за женитба. Цецка за благословение и защита, снага и Светелина и чадата им за спасение. Димчо за търпение, смирение и церение и защита. Гергана за благословение и защита. Неделин, психични проблеми, съпруга, дъщеря, зетеви, внуци, благословение и спасение. Ваня и царение на очите, Димитър, покаяне и спасение, Красимир, освобождение от цигари и алкохол, Тошко, Снежана и семейството за благословение, роднини Петио, Невена и семейството и Илия за покаяне и спасение, Норчето за изцерение на кръвта и болки в гърба и за защита, Георги Теменушка, Петя Ралица, Павел и съпруга за благословение и спасение. Йоанна и Кирил за благословение и спасение. Ценка и Емил, деца и внуци за благословение и спасение. Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела и благословение. И Кристиян, сина им за изцеление. Мария, Зарко, Емилия, Радослава и Радост, благословение и спасение. Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера, благословени и спасени. Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. Методи от Америка за и семейството му за благословение и спасение. Светлин, дом, чада и родители за благословение и спасение и съвършено и царение на сина му Божидар.
след операция от апандисит. Свещеник Димитър и Церери, Станка Кирил в Чикаго, благословени и спасени. Бойка, дъщери, зетове и внуци, благословени и спасени. Брат Тодор за благословени и дъщеря му в чужбина за покаяни и спасени. Паришка от Видин, защита и благословени. Виктор от Видин, благословени и спасени. Мария от Мексико, духовно и физическо изцеление. Стефка, съпруга и деца, Павел и Вяра за благословени и спасени. Светелина за благословение, Валентина за изцеление на болки в краката й. Сестра Богина Домича дата и за благословение и спасение. Илия, Вяра, Ала и Михаил, благословение и спасение. Томи, Теодор, Самуил и Вяра, благословение и спасение. Фикия, Симеон, деца и внуци за благословение. Мартин, освобождение от наркотици. Султана за благословение, дъщеря и внуци Радослав за покаяние и спасение. Тодор Мачканов и семейството му за благословение и спасение. Свещеник Стефан и родственици за благословение и спасение. Брат Петър и Милка и децата и за благословение и спасение. Брат Иван от Чурек, шизофрения, изцеление и освобождение. Син Георги, освобождение от депресия. Сонка и сина Иво за благословение. Иванка, Петър и Слави за покаяние. Галя, дъщери, зетове и внуци, благословени и спасени. Брат Пепи, парализа за изцеление, майка му Магдалена и благословени. Това е Пепи Чакъров. Брат Георги Секов за благословени и спасени. Елена Христо и Емил Куличеви за благословени и спасени. Брат Христо и децата му за благословени и спасени. Брат Панчо и семейството му за благословени и спасени. Сестра Маргарита и дъщеря Ана за благословени и спасени. Брат Колео, съпругата му и бете му синове за благословени и спасени. Георги, Цветозар, Надежден, Херар, Християн, Мартин, Росен, Ясен, Яков, Евгени за благословени с подходящи съпруги. Боряна и училището в Уганда. Сестра Боряна е в Уганда за успех и в благовестието. Кристина, 12 годишна, за подобрение, за изцерение от късогледство. Изабела, 7 диоптра, за изцерение от късогледство. Явор, Радка, Красимира и Доротея, за благословени и спасени. Божидар и семейството му, за здрави и благословени. Марияна и Кирчо, незрящи, за изцерение и спасение. Брат Юлиянов, благой брат, баща, дядо и баба, за благословение и спасение. Славчо, за освободение от цигари, от магиосничество. Борислав от Ботонец, освобождение от депресия и защита от магиосници. Валерий и Юра, синове, снаха, внуче от Германия, благословение и спасение. Коста и семейството им в Германия за благословение и спасение. Катя, Деян, майка и майка и от Германия, благословение и спасение. Данчо и семейството му в Тревич, благословение и спасение. Евдоки и сестра и за изцерение и благословение и спасение. Данка, дъщеря и Мила и внука и Ямбол и внука и от Ямбол, благословение и спасение. Виолета и съпруга и благословение и спасение. Те са между нас. Естер, благословение и спасение. Майка Виолета, изцерение на щитовидната жлеза. Иво, съпруга и дъщеря, за благословение и спасение. Виктория и родственици, за благословение и спасение. Ана, сестра ми, за благословение. Внуки Тодор и Кери, за спасение и благословение. Нина, Кирил, Иван, Хари и децата му за благословени и спасени. Радка, Георги, Радка, Рая, благословени и спасени. Виктор, Надка и родителите за благословени и спасени. Георги, съпруга, син Пламен и семейството му, благословени и спасени. Виолета, Съпка и Стоян, благословени и спасени. Димитър, Полина и семейството им за благословени и спасени. Пенка и Славчо, баща и майка и Наполина. Ясен и семейството му за благословение.
Танка от Варна за изцерение от рак и благословение и спасение. Виктор и Станка за благословение и спасение. Брат Лазар за освобождението от ереста на предопределението. Маргарита Душка за благословение и спасение. Теодора за покаяние. Георги, Мария и Илия от Германия за защита, благословение и спасение. Ясен за благословение и спасение. Кирил и Станка, благословение и спасение. Боримира за изцерение от високо кръвно налена и Цецка за здраве и благословение. Тане от Пазарджик за изцерение, парализирана лявата страна и спасение. Митко Царски изцерение, благословение и спасение. Митко Шишков за здраве, благословение и спасение. Валентина и семейството от град Лион. Здраве, благословение и спасение на Валя. Йорданка за семейството от Лион. Здраве, благословение и спасение. Пастор Жак и семейството му в Лион. За здраве, благословение и спасение. Тодор Диамандиев за здраве, служение и семейството му за благословение. Фиданка от Кюстендил. Здраве, благословение и спасение. Снежка от Младост. Здраве, благословение и спасение. Сашо от Дружба. Благословение и спасение. Ники Павло на Цецка за благословение и защита и спасение. Наско от Ахелой. Здраве, благословение и спасение. Мариола, синове, внуци, правнуци, здраве, благословение и спасение. Евгений и семейството му от Дружба. Здраве, благословение и спасение. Пенка и семейството от Черпан. Здраве, благословение и спасение. Сестра Юлия от Плевен. Изцеление, благословение и спасение. Сестра Васка и дъщеря и внучката и в Гърция за благословение и спасение. Далшат и царение, благословение и спасение. Живка или Жовка, благословение и спасение. Свещеник Константин за благословение и спасение. Валентин на Вили Стоянова съпруга и за покаяние и спасение. Вани от Болена Ливада, благословение и спасение и покаяние. Кръстю и семейството от Хисаря, благословение и спасение. Валентин и Десислава от Хисаря за благословение и спасение. И сина им Христо, нямаха дълго време деца. Енчо Тодоров, семейството му, защита и благословение. Галина Николай, Анастасия, за които се молихме, здраве, благословени и спасени. Иван, Ваня и Валентин от Самоков за благословени и спасени. Димитър Ивенов и съпругата му за благословени и спасени. Калин Михайлов, Дарина и семейството им за благословени и спасени. Желяза, жени, за здраве, спасени и царени. Пастир Румен, Таня и сина им Давид от Кипър за благословение и спасение. Стефка и сина им Юда Рай от Кипър за благословение и спасение. Цонио, Маргарита и Светослав от Кирифарево за здраве, благословение и спасение. Пепи Чакъров за освобождение от ереста на предопределението и за покаянието на майка му Магдалена. Ефросина за покаяние, моя племеница. Брат пастир Исус Пенчев от Русе и синовете му, които са пастири. Пастир Валентин Несторов, пастир Ниго Хосян Татеос, пастир Румен Борджев, пастир Валентин Георгиев, пастир Стефан Димитров, пастир Пламен Петров, пастир Петър Николов, Илия Миланов и всички, които учат и проповядват ереста за кръвните брати и сестри на Господ Исус Христос, да се покаят. Пастир Иван Волков и сина му за покаяние и спасение. Пастир Максим Асенов за покаяние и спасение. Пастир Павел Игнатов за здраве, смирение и сила за служение.
пастир Румен Иванов за здраве, смирение и сила за служение. Пастир Емил Неделчев за здраве, смирение и сила за служение. Пастир Николай Марков за здраве, смирение и сила за служение. Пастир Благовест Белев за здраве, смирение и защита. Пастир Мирослав Маринов за мъдрост и сила за служение. Патриарх Неофит за изцерение и сила за служение. Всички свещеници, които проповядват чистото и пълно Христово Евангелие, за защита и сила за служение. И всички свещеници, които не вярват във възкресението на мъртвите за покаяние и спасение. Папа Франциск за изцерение, здраве, сила за служение. И за всички православни, католически и инославни християни по целия свят за благословени и спасени. И за грешника Петър Велев за изцерение, търпение, смирение и сила за служение. Амин. Има една незряща веска, която не беше спомената. Да. Веска. Тя е незряща. При Мария. Това вече може да го направиш. Ти ми даде един. Кой го прави? Панчо ли го? Не, аз съм. Ти ми даде един. Също, ти ми даде един преди малко. Същия ли? Дам ти го на тебе. Да го... Аз го имам на компютър. Добре. Да го... Чакай, че се да видим. Така. Има една презряща Теодора. Нека да влезе в списъка. Кажи, брат Яворе, е зла напред. Има едно момиче, незряща Теодора. Нека тя да влезе в списъка. Незряща Теодора. Има я. Има я. Не си я чул. И майка й. Да. Тя е на първата страница. Има я. Незряща Теодора и майка й за изцеление от болки в гръбначния стълб. И сестра Ценка. Нема ли я Ценка? Заедно тук. А, трябва да има, не може. Споменах Боремира без Ценка. Без Ценка, грешка. Извинявай, извинявай, сестра Ценка. Сестра Ценка и Боремира. Значи това трябва да го поправиш. Да. Боремира. Тук намери Боремира и напиши и Ценка. Има ли друг някой, не се е чул? Не се е чул в този списък. Да го запиша. Добре. Сега ще се помолиме. Да, да, да. Чакай. Брат Петре, моля да включиш и мен и моя дом. Имам две дъщери и три макина, които не са в църквата. Знам. Да. Зет ми, дето се молихме за него. Господ го върна от смъртта към живота. И сега работи вече, възстанови се. Обаче се каза, че не вярва в Бога. А, чакай сега, ей сега ще да ти запиши там. Да. Бог да те благослови. Може ли да си вземеш? Вземиш. Брат Петре, чувам, много мартиновци чух. Чух няколко мартиновци в списъка, обаче себе си не се чува. Не знам дали съм вътре. А, ти си. Ти си, щоб си Мартин? Вътре няколко мартиновци чувам, ама себе си не се чувам. Че те са други нужди на мен. Мартин. Еми още един Мартин. Напиши още един Мартин там. Взимай това. Надка. Наде, запиши си там. И синове, и внуци. Мартин също. Съжалявам. Ама аз те имах в другия стария списък, ама тук пропуснал. Няма проблем, брат, нали? Не се притеснявай. Грешка. Случва се. Също и Ценка и Боремира имаше и в другия списък, ама сега как съм я пропуснал? Понеже заради и церението на Боремира и Ценка съм я забравил. Добре, за Боремир. През това време да прочетеме една благодарствена бележка. Благодаря на Бога! Днес ми правиха специални изследвания. Всичко е наред. Една сестра благодари, че всичко е наред. Бог да я благослови. Ние ще завършим сега, но се помолим за тази сестра. Има проблеми и не може да спи. Била по-насам. Господи,
Ето ти си казал, а повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Тя чу за изцелението на сестра Минка. Така някога ние се помолихме за сестра Минка и ти я изцели. Ти си същия вчера, днеска и вовеки. И затова те молиме, Господи, понеже вярваме, че ти си тук на нашето събрание, докосни тази сестра и нека силата на изцелението да мине от темето на главата и до пръстите на краката й. И това, което й пречи и я държи в това безсъни, да изчезне. И цери духа, душата и тялото й. И цери ума, и цери мислите, и цери сърцето й. Моля те, Господи, за пълно и съвършено изцеление на тази наша сестра. Подари спокоен сън и тя като сестра Минка да спи като агънце и да дойде и да свидетелства, че си дал мир и спокойствие. Амин. Амин. Благодарим ти. Амин. Сега издигам тези дрехи пред Тебе, Господи. Ние сме свидетели как изцеляваш и благославяш и чрез дрехи и предмети, които са осветени от Теб. Издигам ги пред Теб, Господи, и Те моля да ги осветиш. И когато бъдат поставени върху дрехите, заповядвам ви, болестни, зли и нечисти духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете умовете им, напуснете домовете им. Господи, освети тези дрехи. И когато бъдат поставени на телата им, докосни ги и цери ги и благослови ги. Амин. Едно оръдие изстреля ракета. Едно оръдие изстреля. Петеща ракета. Добре, и ми да завършим сега. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Само едно съобщение искам да ви кажа. Понеже някои сестри и братя искат да поканиме тук да дойдат други пастири да проповядват, не съм съгласен. Не съм съгласен, всеки си носи някакво учение тук да не ни заразявате с разни ереси.